Откъде мина, а не разбра? Какво погледна, а не видя? Кого срещна, а не разпозна? Нека града заживее в теб, така както ти живееш в него. Ще се самоубия. Не мога да понасям тези скучни лекарства, тези ужасяващи бели хапчета. Карват не само организма, а и очите ми в ада. Чакай, ела с мен. Какво? Аз обсъдим, пих с нощта нещо друго да взема така. Страх ме много от Рецепта с инструкции как да не се самоубивате. Намерете си хоби. Като всички гениални неща, всичко стана случайно. Мой приятел антиквар се обади, има много красив термометър и някакви стари лекарства. Нещо така трепна в мене. Става много интересно и любопитно. Значи, все едно, че в някаква машина на времето попадаш и те пренася в онези времена и... Пътувайте. Може и във времето. Задължително посещава се битака в съответната страна, купува се нещо оттам за подарък на музеите. Студентите учат, примерно, някакви истории на фармацията или не знам как се казва сега дисциплината, но някакви такива сухи факти, има аптека, има това, но те де-факто няма откъде да видят как изглеждала аптеката и това ми е другата част от това хоби. Събирам снимки на стари аптеки. Има и доста интересни от царско време. Те са били толкова красиви, като на някаква театрална сцена. Все едно попадаш и действително се чувства духа на здравето. Ти влизаш в аптеката, а аптеката е един храм на здравето. Общувайте с хора. Те могат да ви научат на някои работи. Освен това имам много симпатични пациенто-клиенти, които ми носят стари неща, намерили. Примерно металните кутийки са се запазили, защото си държали кърфичките в тях. И така са оцеляли във времето. Има едни много интересни хирургични функции. И от времето, когато не са били синтетични, а са правили от червата на котка. Не ставайте скучен като днешните хапчета. Определено. Значи, сега като погледнете скука, 2 цвята, 3 цвята най-много. Пък тук по времето на комунизма, тук пълна трагедия, докато погледнете. Това само като го погледнете шишенцето и вече се излекували. 2 филики, моля, 2 филики с хапчета, сандвич с антибиотици. 2 филики, моля, с хапченца и шишенца, сандвич с антибиотици. Искаш ли сироп за кашлица отгоре? Сложете аналгин и менталоспин. Много красиви капсули рециново масло. И за да им бъде неприятно на хората да ги пият, те са били в желатинови капсули. И вижте, сега че бомбонче някакво красиво, като се представиш какво гълташ. Разнообразявайте се. От време на време съм сладкарница, от време на време съм магазин за алкохол, защото си купуват спирт. Така, всичко друго на нея аптека. И не забравяйте да си доставяте удоволствие. Особено любим момент са ми презервативите. Но по-стари от 68 година не можах да намеря. Мечтата ми е да намеря от тези старите копринените, които стари снимки гледаме. Всеки си харесва по някой, примерно красавец от едно време. Вика, що не се телепортирам, това е за мен. И големи купони стават. Телепортирахме ви за малко в една аптека антиквариат, където Невена Цанева създава своя музей на хапчето и напомня, че аптеката не е само място за обмен на бацили. Не пускайте водата да тече във вашата вана, а пуснете себе си по каналите на живот. Там можете да намерите препарат Мимоза против меризма на телото и краката или гланд за устни рекс цвят хамелеон. Бъдете здрави! Get behind the sun and cast his way. All I need's place to find. Откъде мина, а не разбра? Какво погледна, а не видя? Кого срещна, а не разпозна? Нека града заживее в теб, така както ти живееш в него.